Да, ще разкажем на живо и ще покажем. Благодаря ти, Иляна, за това включване. Още веднъж честит празник. Прекрасен е деня днес и времето е страхотно. В деня на храбростта празнуват и военноморските сили на България. Днес те отбелязват 6 май с официална церемония във военноморската база във Варна. Какво се случва там в момента, както и повече за ролята на военния ни флот, ще разберем сега от Емо Дамянов. Емо, здравей и честит празник! Здравейте, честит празник от военноморската база във Варна. След броени минути тук ще започне официалната церемония. Разбира се, най-ефектният момент ще бъде и тази година. Издигането на флаговете за разцветяване. Но тук при нас е адмирал Пенев, който днес е и именник. Здравейте и честит празник. Здравейте, благодаря много, честит празник. Каква емоция посрещате днешния ден? Ами с преповдигнато настроение, защото това е денят на храбростта, празника на българската армия. Гергьов ден, разбира се, имаме личен празник, което още повече повдига настроението в днешния слънчев ден. И в този приятен ден бих искал да пожелая на всички мои колеги, военнослужащи от българската армия и разбира се, с още по-голямо желание на колегите ми от военноморските сили да бъдат здрави, да бъдат здрави и техните семейства, да бъдат храбри в мечтите си, да вярват в бъдещето на въоръжените сили. Как мислите, успява ли към днешна дата военния ни флот да отговори на всички предизвикателства? Ами да, мисля, че успяваме да отговорим. Разбира се, според способностите, с които разполагаме, но и в рамките на колективната отбрана в Съюза, в който членуваме, мисля, че се справяме с предизвикателствата, които стоят пред нас в Черно море. Знаете, минната опасност в момента е на преден план. Най-вече нашите усилия са насочени към поддържане на една добра ситуационна осведоменост за състоянието на морските пространства. Така че продължаваме нашата подготовка. Ученията продължават съгласно годишния ни план. Съвсем скоро завърши нашето участие в международно учение в Румъния. Нашите екипажи се представиха отново отлично, така че аз съм удовлетворен от това, с което разполагаме като личен състав, като кораби, като способности, които разбира се могат да бъдат подобрени в ново направление, но нашите колеги се полагат всички усилия за да поддържат техниката в добра експлоатационна годност и да отговорят на предизвикателствата, които стоят пред нас. Що се отнася до състава, кое мотивира най-вече младите военнослужащи, като че ли все повече хора избират да служат във военноморските сили? Ами надявам се да е така. През тази година имаме планирани два конкурса. Единият всъщност току-що завърши, другия ще започне реално от утрешния ден и се надявам наистина да имаме повече кандидати. Мисля, че това, което ги мотивира е на първо място да служат на родината си, да могат да допринесат за бъдещето на въоръжените сили и разбира се за бъдещето на България. Модернизацията, която върви в цялата армия, разбира се, също е една добра мотивация за младите хора. Виждат, че и във военноморските сили предстои приемане на нова техника, строят се нови кораби. Постоянно имаме придобивки от страна на нашите партньори, от Съединените щати и от други страни. Предстои придобиване и на други кораби втора ръка. Така че мисля, че всички тези процеси мотивират хората да постъпят в редовете на военноморските сили. Строежът на двата многофункционални кораба, така да се каже, върви към финал. Ами да, всъщност в момента сме в средата на програмата. Знаете вече, първия кораб е на вода, достроява се съгласно плана на вода. Втория кораб в средата на следващата година също ще бъде спуснат на вода и ще продължи неговото строителство. В момента всичко се изпълнява съгласно предварително начертания план и нашите партньори от NVL полагат всички възможни усилия да изпълнят плана така както е начертано по договора. Адмирал Пенев, доколко обаче е сложна ситуацията в Черно море в момента? Във време на конфликти, на войни? Ами ситуацията наистина е сложна, защото виждате как Русия се стреми да завладее нови територии. Тази война рефлектира и на търговското корабоплаване в Черно море. Постоянната заплаха от плаващи мини, а и заплаха от, както казваме, неправилни изчисления в от страна на воюващите страни, може да доведе до поразяване на търговски кораби, което е изключително важно да предотвратим.
тази опасност. И затова и нашите основни усилия са насочени към наблюдението, ситуационната осведоменост. Трябва да имаме постоянна информация относно корабоплаването в Черно море и да продължаваме да полагаме усилия, за да бъдат нашите фарватери чисти. А що се отнася до подготовката на екипажа, съвместната им работа с съюзническите военноморски сили в рамките на НАТО? Да, продължава съвместната подготовка, въпреки че в тези условия не може да влязат кораби на нечерноморски държави в Черно море и да участват съответно в нашите учения. Участието от страна на нашите съюзници е, разбира се, с други сили и средства, които са изпращани за да участват в нашите учения. Предстои през юли месец нашето най-голямо военноморско учение – БРИС. В него ще участват също редица съюзни военноморски сили с тимове за контрол на корабоплаването, за противоминни действия, за наблюдение на обстановката. Така че в рамките на НАТО ние продължаваме съвместната с подготовка, а също индивидуалната подготовка в рамките на военноморските сили и в рамките на нашите учения с Румъния, с Турция в Черно море. И на финала още веднъж да ви помоля за едно пожелание към всички военнослужащи. Ами най-вече да бъдат здрави. Да бъдат здрави и техните семейства, защото това е изключително важно да бъдат подкрепени. Да продължават да мечтаят, да вярват в военноморските сили, в техниката, с която работят, да вярват в командирите си и да вярват в модернизацията, която ще се случи. Сигурен съм, убеден съм в това. И в едно по-светло бъдеще на военноморските сили, в частност на въоръжените сили. Много ви благодаря. Това е за сега от тук, а ние оставаме да последим и атмосферата на празника. Благодарим ти, имаме още веднъж честит празник и на българската армия. В момента ще ви покажем и жива картина от сърцето.